Не бива да се прахосва. Храната е извор на живот. Тя ни дава живот. И разходи. Се засили натиска върху Москва. Да се увеличи натиска от страната на международната ОП. Това бе Zoom. Още новини знаете къде е сайта thevoice.bg. Чао от мен! Ти имат и нещо свързано с окултизма. Затова сме тука. Да, това е том 5 от поредицата Астрология за всеки. Астрология за всеки е вече не си спомнен, но... Мен ме интересува само Фатма. Не се тревожи. Ги смесите. Арна са одобрени да участват в проекта Обучение и заетост на млади. Влиза в наказателната обиколка. И пет младежи до 29 годишна възраст. Логът е много интересно, защото това е... Европейският съюз, всички трябва да са... Е, полама сунан ли въздишаш? Как ти хромна? Аз... Oh,
tell me that we're through. After all I've done for you, it's just another silly game that's causing me this pain. Oh, burning paradise right down to the ground, taking everything. All I thought we'd run.